Казвам се Ангелина Качалунова и съм треньор по плуване в Национален спортен клуб Олимп. Работя с деца и с възрастни, както и с състезатели. Най-важните умения, които обучаваните придобиват, са привикването с водната среда и придвижването в нея. Умението да преодоляват някои вродени рефлекси, като затварянето на очите и задържане на дишането, докато са във водата. Целите, които се поставят при плуването за деца и възрастни, са свързани с овладяване техниката на плувните стилове, старта и обръщането. При работата с състезатели целта е в дългосрочна перспектива да се реализира максималния потенциал на децата, предвид техните индивидуални възможности. Качествата, които искам моите възпитаници да притежават, са да бъдат съзнателни и активни, да бъдат постоянни, упорити, решителни и целеустремени. Извън басейна е важно да възпитаваме в децата морални качества като честност и отговорност, да формираме от тях нравствени ценности, да ги научим на търпение, уважение и съпричастност, защото освен добри състезатели в басейна, ние се стремим да създаваме и да възпитаваме едни достойни личности извън него. Да работя в клуб като Олимп за мен е удовлетворение, тъй като моите собствени възгледи съвпадат с ценностите, целите и мисията на клуба. Екипът в Олимп е изключително мотивиран, задружен и иновативен и аз твърдо вярвам, че ще постигнем всички високи цели, които сме си поставили.